Sit down, good girl. Sit. Come, heel. Казвам се Илко Цанев, инструктор по оцеляване и треньор на кучета. Започнах още през 2005 година с първото си работно куче и от тогава съм обучил множество други. От основно послушание до работа с реактивни животни и корекция на поведение. Създадох тренировъчната система Цанев Dogcraft, защото вярвам, че кучетата и техните стопани заслужават същата структура, баланс и увереност, които давам и в Цанев Bushcraft. Dogcraft е Bushcraft за кучета. Програма, която изгражда спокойни и надежни спътници, подготвени да се справят както в природата, така и в градската среда, за да оцелеят и да процъфтяват в човешкия свят. Обичам кучетата и знам, че когато има ясна структура и връзка, базирана на доверие, животът на стопанина и техния любимец става по-лесен, по-сигурен и много по-богат. Моят подход е уникален, защото съчетавам практически опит със специализирано образование по приложна психология и невропсихология, както и прилагам най-съвременните и надежни методи и системи за обучение. Запиши се заедно с твоя космат приятел за обучение в Цанев Dogcraft още днес и нека заедно изградим спокойни, дисциплинирани и уверени кучета, готови за всяка ситуация.